Зипал. Сега ще играем малко. Това. Вверх. Само да не умират. Сървърът се казвам Пътел. Не мога. Аз точно. Мафин, къде е сърва? Да. Ще оставим най-добре описанието. Да. То за не намери се. Айде, видео. И... Айде. Как те подмина? Няма намеря. Аз минали път ме бях с скелета и не ме намериха. И те се самоуби. Вие само аз и някакви други двама. Да, само... Трима сте живи. Да, само аз и някакви други двама. И 26 пинг. Аз съм 34. И аз вече съм у нас. Да, ние сме много готови снимали това. Преди 2 дена се набухме да снимаме. И ето нашия първи клип. Молета. Бе, един къде се е скрил? Виждам едни портокали в една касетка, че... Аз съм лимон. Мандарини или портокали са, виж, че са оранжеви. Той за това разбира това. Яла е много портокали. Ще снимаме много разнообразни игри. Като League of Legends, Sleeping Dogs, Minecraft. Ето тук. Може да. World. Тук няма да намеря. Може да снимаме план с зомби с Garden Warfare. От тази сега ще се купя. Разбира се, ако искате. Цяло отбор. Снимаме само на купени игри. Да. Не, просто тук няма да намеря това. Че го се, гледай го как се скри. Другия едно конуще да ни е. Виж как се мърда. Глежда се. Как ще? Да, аз другия път се скрия план, само трябва да видя къде е това. Да, ще се скрия план. Искаш ли двата се скрием там? Аз не намеря. Глазата сервер играта 1 час 4 минути. Бе, аз ще съм... аз пак ще съм... Не, аз съм... Ние ще съм петър. Този тип може да продължи към 25 години. Стига да има за колко момент. Пет рунда на Карсман. Той сега 8 рух на 12 рунда ще спрем да снимем. Я, то пък е някакъв пълно. Все толкова ли чума, как? Да, точно това. Някаква страна към кота ви едно дупче. Как го побъляват? То стръгна да бега. Да, защото видих е. Браво,
А, Сигарет. Искам с крем. 172 махнаем, пък ми трябва 300. Как да Вообще, нали, Shift и едно, защото 182 махнаем, значи. Не изкупуваш очила. Аз знам. Кой скърца за връзки? Аз искам да проверя за ордия протокола. Аз намерих една чашка, обаче ще им бега. А, убих я. Я. Не, тук е един с... Опалянка. Тук е един с крик. Що при бананици има крендърш? Никой не знае. Какъв е това крендърш? Съм дейки следва. Е, тук една кутийка влезе под леглото ми да я изкара. Закриш се. Майка му бе. Аз после видях, че ще се скрие, че под леглото не мога да намерят никога. Една кутийка е след първи, влезе под леглото, не мога да я фана. Къде е на втората? Да. Аз казвам, защо не мога да я знае? Защото е някой. Две аз сме на един контакър смили. С една мишка. На един град. Аз ще победя. Въйте на малко страха. Някой е бил трепан. Да, аз... Той има само един обрат от тяхта. Провери ли портокалки? Да, бе, ги размятаха портокалите, нямаше нищо. Нямаш на две. Are you on the ball? So get on the ball. Watch out! Вой само убих се, като хвърлих бомба. Само нищо не търсиш. Аз взех фърс вода. Аз пи.
скала се скрих. Скрим се. На много тъпо място. Аз потема ли го? Аз съм на много тъпо място. Да, всяка чика. Отбира под леглото, никъде не ме намери. Човек мен е 100% защо не намеря. Той че от хантери са само убили. Аз съм на дълго място. Ако не ме намерите, се единствения, не намеря човека. Аз сам няма да намеря такова. Threat neutralized. Вчера някой локер ми без искам да цели в леглото. Причини сама намеря, което е. Не търсите от само. Да, но на това трябва да намеря. Вече двама са умрели от нас. Да. Ма ти си само 3 хантера, бе. О, не чува. После ако умреш да има. Аз нямам време, че ще умреш преди мен. What do you like to play? Pokemon! Pokemon. Хек покемон. Трябва да вляза в шока на разглеждането на опа. So easy, even your kids get too large. 194 мафия. Ами още 6 мафия трябва. Don't know the power of the dark side. Други. Какво ти? На кой начата? Ти с главни ли ги пишеш? Не с малките. Вай, да виж какво си купих после. Има като върве излед мене за... Нищо не става, че. Ти пишеш стоп, а не стоп. Ама не. Аз купих едно като върве отзади ми ще за... Като върве ще ми пише и така. Ой, имам 65 на филм. Като върве ще ми пише и така. Отзади... Как го правиш? То трябва да се купи с 150 мафина. Ще купи ли си го? С колко мафина имаш? 65. Ти играеш от скоро. Игра толкова скоро, колкото си играеш. Колко часа си играл в сървъра? Бой, никой не ме намира, че това е тая много дом. Да, на мен. Ниче. Тост подказва. Да подсказвате без това. И да им подсказвате са един човек е жив само, не мога да намери трима. А двамата само ние ли сме? Ма той пише... А да, това. Аз като само 5 секунди излизам да ходя ги дразня. Някой идва. Аз съм бързо, аз съм. Минерална вода съм. Аз съм на жълта качика. Стрелят така, това нещо за ето за мен не можа цели за мной. Не знаеш, че може да фърляте на бомба и си там. Да, можеш бомбата веднага съм го бил. Да, също сте може да си я мислят.
Аз съм едно живот. Не, ракетата не би се му 10 профила ми даде. на мен не ме даде. Защото колко време си играл в сервера? Чакай. Нали, аз съм играл общо 1 час и 16 минути. Аз съм играл 35 минути. Аз съм играл 35 минути. Ако бъде път да играеш ли аз игра в Гарсмат. Играме седмици. Да. И месец. Беше толкова игра. Всичките неща въда съм убит. Не, пака, Дадаха ми 10 минути. Защото съм про. избирай Офис. офис, да. Те са офис 4. Добре, как бъгва. Сега е. Не. Хора, ще ползвам кипа и се не съм гледал. Окей, гайс, върнем се. В моя сервер. Да. След това се ползвам. Просто се играе всичко. Реши махва да се гледа. Просто не ме блъска да чуя, че това е капана. Я ще вдигна човек и натискай осмицата, чули. Аз се бъгнах. Давай, 8 дай. Излица. Кой да Бъдката майли се. Харесват в момента на моя на 4 лева, ако искате да се вземете. Вот и направо съм доклада. Колко успех изкара махна. Вот и колко е бързо човек чак. Вой, паднах човек. Ще е падна. Превозното средство. Калай балон. Калай балон. Виж часовника на времето, гледаш ли? Бягай с тия балони. Виж часовника на времето. Имаш 2 балона за кампания. Заради тях се обърна. Вова, фанеше. Гледай се обръща заради балони. Вие пръстен балоните. Този балон къде се е, може? Чакай да дойда. Да покажа на. Виж сега, гледай.
Бе, те с Боян много само цъкане. Този часовник там се продължава, човек още не изкъпва. Бъгнате, А? Кой бъгна? един часовник тук бъгнате, полуса, вижда полуса. И се работи, човек някакъв огън не мога да Балуни. Балони, балони, балони. Така. Чакай! Вижте, ти пърт на Бисмини. Това е много. И пак. И пак се дивих. Чакай. Чакай! Първата кола летец. Бере. Чай сега ще падне. Ви! Как съм просто на земята. Чакай! Човек бъгна. Тази кола се обърна. Ами. Гледаш ли ме? И така ма гледай. Триш. Не, аз махам балоните. И после Как гръмна. прекъсването не. Къде са? Не виждаш ли, не можеш ли да четеш, бе, пише експлозивно. Вече, Означава блъсни ми веднага. да. Ух, как съм бъгнал това било. Да изискам тако. Чакай, дори това. Човек, това да почвам, извини да почвам така. Айде. Много. Имаме си час. Завака се. Така. Айде, литвай, Бисмин, литвай. Сега искам да сляза. Не, купеше, не, беше с смажа. Той ще кръвня купа. Не, я махни балон да лежим, той ще стане наистина. Искам да ви държа. Дали ще гръмне. Ще гръмне. Аз ще хвана, аз съм долче. Не бе, нима плащай. Не бе, махни. Искам да видя дали ще гръмне. Гръмне. Дай нагоре. Но е яко така. Къде си ти нагоре си? Не слагай балони, моля те, искам да видя. Нима фаща и нито нещо, човек. Искам да видя кой ще стане, ако съм да не късвам. Аз не загубих къде си. Падам с всичка сила към тебе. Дай с глава. Да летнеш ли пак? Дай. Без се ще бъде сървъра. Какво стана? Добре, може да махнеш балонки, изгледам ти. Чай, още малко да летнеш. Отидеш към слънцето. Добре, може да ги махнеш, човек. Защото вече не виждам земята. Свободно падане. Как странно гледам, че... Как се дигам? Да си контрол да виждаш. Да, бе, виждам се. Виждам се очичките. Как съм
са паночек. Къде сте? Африте! Падам. Ще се смажа главата. Пък ти върху главата спада. Я пройти. Чакай, че ми бъгна. Пак ли ти бъде? О! Аз сега че това прави. Сядай тук, сядай. Чакай, обърни я по нея, обърни я! Не чакай, ще спална една. Ето, стол е хубаво. Хубаво. Такой президентски. Чай само да си оправи шифта. Ето идвам, айде. Сядай да видим как ще ги пише. Обърни го. Не си запростай. Служи му. Сядай, пак ще паднеш. А чо? Как е? Имаш ли нужда от още балони? Да. Как ми това сърце? Като веселяк. Сега балоните искам да видя колко най-високо може да стигне. Ай, махай ги. Още балони има ли? Не. Да, махай колкото можеш. Натискай за... Натискай докато не свърши. Че махна и стола, Скай така да сваш. Ще искам да видя как ще паднеш. Заболя ли? Да. Никоя болка. Защото аз може да ти стрелям от тия. Чакай, спри. Виж, ще летим с ето стол. От вашата кухня. Ти си един балон от нея. Забавно чу. Това се шла. Не, натискай за да спрям ти повече. Натискай за мен. Значи ми стана лошо е. Не, ти махне. Пада. Сега ще сложа вече Мико да паднеш. Падаш на Мико. Падам на мен. Добре, хора, това е от нас. Идеме. Аз бях... Аз съм зипал с матраците. Да, без концентрация, сега съм най-сбор. Ако ви е харесал, може да видите лайк. Ако ще ме подкрепите, абонирайте се за нас. И служите планата на Ебачия, да кажете какви видео играем. И да, това беше от нас, до следващия път.